Това ли ще играем? Да. Не, надолу. Down to mine! И сега да направя 200 кила. Не. Ама ти сега чуват ли така, като говориш? Time to brawl! Да се вземат типчето. Какво? Брой мои стилове. Да. Ама спри се звука на играта, защото много аз. Untouchable! Let's go! I've got a short fuse! Пак чувам нещо, пак чувам някакви звуци. Готово е. Ето. Давай, 8. Пиши си ги някъде, че ще ги забравиш. Абе, 8, ще ги запомня. Не съм толкова стъп. Ще направиш целите сега. Колко игри трябва да ще правим? Бе, да... Докато са на 10 кила. А как да? Ще много ще дори после ще се преумориш. Добре. Сега намериха да ми звънат. Бой бе, Васко. Лошо. Лошо ли? Много лошо. Оп. То се фалшива, то се фалшива. Знам, че е фалшив. Да. Васко, ще видеото. Чакай, че ти ще изкъртят. Сега ако ми скочи някой Едгар, съм долу. Той само е този Едгар. Той това е. Или маймуната, ако се скочи пак е зло. Добре, тъс 4 пъти скочи тя. 4 пъти, аз казах бягай. За какво скача 4 пъти, нали? Защото и тарикатка. Вас се станаха 10. Толкова си. Добре. Колко ми 10 ли себе да направиш, а? Да. Аз се раздам, ако правим 5 игри по 10 кила, 50 ли себе да направиш на един път? Да не после ръцете да направо, да не можеш да ги движиш. Не, от 50 лице, ама наведнъж ли? Чакай се. Навер. Как на половинки ли искаш? Вас се помогнахте, допринесахте с още един бонус кил. Мерси. Аз не знам да се радвам ли, да се смея ли, да се радвам ли, да тъгувам ли. Не знам, бе, човек, не знам. Аз мога да пусна. Такова. От тариката се пускаш, бе. Маймуната. Той беше Матей, Виздака му. Оп, минус 4000, оп, минус. Къде близака на Матей? Добре, повече няма. Чакай, стай, не видим само. Да, тя пак ще се нож. Как ма... Добре. Сгагай! Добре, за сега сме живи. Не е голяма работа, ама сме живи за сега. Аз и тук ще... Само се дръпне малко, като да ги убил. Да, пак. Ги пая иначе. И ще не опитал с казвате. Ти бомбата. Чакай, Ей!
Васе, не му аз тук да правя по 3 кила 12 игра, ти... Станаха 12 кила. Ама не, той с киловите трябва да го пробваш на GM Grab. Там ще правим по 15-20 кила на човек. Ще има да помпиш цял ден. Абе, после ще направим там. Един е ще браво. направим. Ще направим, защото иначе лошо. Аз с 40-50 лица няма да се отдърва. То се знае. Няма да ти затворя, докато ти ги направиш. Обмътал се. Добре, стънна, горма. На тебе няма че трябват. Аз лице ви не правя вместо и аз. Стоя само на тебе ще трябва да помпиш там. Станаха сега. Бяха 12. Ей, ще я тама да убия Мортиса. Не знам, аз ги удрям, но пък не умирам. Оле. Как ме заглуши тоя? Добре, Браво. добре. Не да пуснем поне... Да. Джим как е? Да, ще ги изкараме всички с мапове. Пробвал, баскет, кнокаута, холотон, джим. Да. Айде, първо на този. Добре, айде, точно. Да сега имам Не, да... не. Ето. Гледай го. 800 купи, човека. Ама ли цялко губиш 10 купи, си ми долу? Не, 9, 8 ли, 9 ли колко? Ти като си 900 купи губиш по 10. Иначе като печелиш, печели само 7. Не, да. Ти ще трябва да... Много да почвам. Колкото с хората кучетата се не бият, колкото да бият на само. Добре. Той никой от нас ще няма кил, гледай. Те и хората нямат. Не беше фан. Не беше фан. Не беше фан. И тук ще ги бием вече. Вас какво ще направим? Взимай топката, аз ще се направя утре и ще скоча и ще я вкарам. Ама чакай, бързо още. То се пък я взе. Вече. Наша това. Добре, да си играш и наша, усещам. Айде, втори кил. Добре. Трети кил. Съм с нея направо. Няма какво да чака. Няма си, ще чакам. Караха ми. Това са ето да. То с много гна за този герой, бе. Ларито. Лаври. Не знаеш къде е. Стига, брат, аз съм бил горе с двама и един човек можах да го видя. И вас е 15 станаха лицеви. Так, 5. Ти направи, ти имаш. Няма, брат, пак паднах на долу. Чай да взема нещо друго ли? Минеш дет може да го играеш, че иначе лошо. Бе, то не че ли имам нещо, което мога. Някой го игра. Джема? Джем грабчика. Добре, тук съм с Мортис. Здравей! Здрасти. Как си? Добре, ти? И аз? Радвам се.
Кой? И после говорим. Ще ходиш на гости ли? На гости ще ходиш? Не. От тебе що? Сега и двете ще ги взема. Опа. Отивай. Може да те подкрепя. Как му уби вакчето? Да. Как му уби той? Ще дойда да стоя пред цвети. Ще дойда да викам да стоя пред цвети. Какво да прави, иначе горе, кажи. Когато някакво приятел трябва да си. Трябва. Вярно, аз трябва да го сваля. Тя ще го сваля. Ага. Ого, на. Сега поко. Прави глас. Ще имаш, ама. Аз не знам даже за какво тръгвам да ги убивам. Тя ще отбия, знаеш ли? А. Да той да го донесе, да не се прави. Да не се правят, скраднаха миши. Аз ще си го взема аз. Да. Мисля, че TikTok един път качваш годината. Сега, слиза хора. И двамата ги убиха. Спари, да. Ей, тук ще правиш бая ли се ви, иначе моето момче? Станаха 14, не 15. 15 и 12. 27. Човек, не спряха да ми звънят, бе, човек. Лошо, това е лошо. Ей, идва. Приятелката ти И идва. сега баскетболчето ли? Баскетболчето е човек, тя гай, ти си на 27 лице още. Аз който си казах ти идва. Не, никой. Хубаво. Колко? Аз съм гол. Гол. Може да те облече. Да, не, аз искам да облича, аз имам кой да облича. Да, че ви нещо може да сте направили там. Не, аз нищо. Аз. Не можах. Един не се притеснявай. Само без притеснение. Добре си, не спи се. Не съм от колко време са тази. Месец. Добре, не го убих. Да, поне. Абе, аз не знам за какво се радвам. Така, бомба. Той за умри да живиш. Кой ще... Добре. Един не се притеснява човек. Абе, той тук има бая килове. Притеснява се. Айде, седна виж. Какво прави приятелите? 6. Колко направих? Аз не видях колко кило има. 6 общо 6. Тук. Колко направих? Кнокаучко. Не, тук не. Тук не. Не, аз съм с Мортиса. Абе, опасно, влиза и излиза. Чай. Дай ти направи масаж, ма. Рекла, виж да направи. Нещо. Не виж само така. Добре, по-нещо се само. Бъди по-нежен, мака, бъди по-нежен. Аре, бо. Защо не казваш? Добре, си няма. Приятел, остава се отмам. Още не. На долу имаш ама такова. На другата крак. Той да. Здраво. Какво ще? Общите ли не той? Знам, бе. Благодаря.
Не, ако питаш от нещо кошено минава всичко. А? Говори се работи така ти говори. Матки. Ти не да виждаш така. Това не е. И как да не виждаш матки? Тъй като гледаш вакани шматка, Малко ми това. тъй като гледаш, айде, то всичко се връща. Аха, е сега, ела. Ела да го виж. Как право ще се вижда човек, не възпи. Да правиш какво жениш? Да те да станеш. Оле, как му би този? Там не може да стигне сега. Аз ще лазиш до къде догоре. Чай понеса с хилна. Не, че вчера видяхме Данчо с Гергана и иска да се качва горе при нас. Нищо. Кой пречи да се качи при вас? Вие преди колко го харесвахте? О, не. Аз по най-съм го обичала, да знаеш. Аз се станаха Вие- сигурно. Колко бяха ти? 27, после имах 6, 33 сега, 5, 38. 38. Ай, още 12 кила ще направим общо. Те какво стана с момичетата? Ей, какво става? Движат се. Не страдаш вече. Аз кога съм страдал? Не съм путка да страдам аз за твоите. Ще страдал тук, ще те пресед. Тя нов приятел ще намерила. Новия стар. Ти има водалка. Да, когато се пише в клана по математика. Ще му водалка. Не, тя... Пращат ми тиктоци. Ама не, тя една седмица не беше... Една седмица не беше... Тиктоци ме пращат, не се притесняй. Всичко ми показват хората. И тиктоци. И Тук с този крос ми долу. не са пречи, не знаеш. Не бе, верно не знам. Аз като ти казвам, че не съм я виждала една седмица. Все едно аз да не знам вака какво прави, като съм го виждал една седмица. Да. Къде я видам, вие си пишете, тя да не ми отговаря. Ние не си пишем, ние не сме приятели дори. Какво да си пишем за храним това? Да, стоя мухро. Аз си замирам какво да нещо общо да си имам. След искам да ме скара Е. Кой бе? Не знам какво. Не знам. Как ще ходиш на фитнес, моя приятел? Да не мислиш? Къде беше? Не, къде беше? Златоград? Не. Златоград почти. Къде беше да? Ще ти успя. А? Готов си не спира да стреля. Те тебе не. Не съм без куп. Крупник. Добре, къде? Аре, кажи. Аз казах, персиална. Знам. Кажи, че аре, моля. Наистина забравих. Ти ли не знаеш? Ако беше жена, щях да запомня. И аз бе, брат, ние отгоре се закачам, трябва да си припомним добри стари време. Бозевград, искам Бозевград да ме кара. И от тебе, брат, как няма да учиш, като така не момичето? Тази седмица, Петър. Не говори сега. Това. Даже другата в четвъртък, ако искаш. Да, Петър ще ме кара. В събота на... Вас се направихме ги 7 още. Оф. Давай на дуо. Не, дай той малко повече километра да направи. Се. Ти какво е сега? Кой сега на гости работим каналта? От тебе, брат. Светло ми писа, че ще идва другия месец. Правите се, той да мен нищо не писа. И там. На мен ми писа. И от мен да се... Искал хубаво, че светло ти да търси. Не бе, говори си, че светло ме макар. Виж ваканен ти, ето седло. И пишката му, браво. Лично. Тук нещо пет... Ага, петима също петима. То сме изхърти. Какво да кажем? Стреляли алкохол. Аз никога не съм имал алкохол, не съм пил алкохол, така че. Той не трябва да взема, аз морите се не видях. Да те видях. Не знам какво си видяла, ама аз нищо не съм видял. Ти като си видяла? Той не го видяла. Не тако бе. Не е вярно. Не е вярно. Просто и че съм блъскал, нищо не знам. Тук направо не знам какво правя. Кое? Да, Да, направо. Разкървих се да има. И двамата бяха... А ще пиеш ли? Аре, Вода от чумата пи. Какво пиеш?
принцип пиех водка и уиски, обаче как се натробих, си пия сам. Колко пиеш, колко сладки мога да пиеш? А водки вече не мога Ти няма да я поканиш, бе, вака. Откак се натробих, не мога да Виж ли? влезна. И уиски не Или мога. какво пиеш, вино? Вино. Сокче от чешмата, аз си казвам. Сокче от чешмата. А нещо не е добре работата. Оставих на малко тая. Не е добре. Ти седмица с една пол. Не е вярно! Сека. Дам, че от две, Не трябва да го направя това. То си гара кил нямам. Не, един. Бях 3 седмици подред, всяка събота или всяка неделя бях там. Рожден нещо. Цвети, ваката иска да те покани, има един специален повод на 11 или кога беше. Айде бе, умре. Айде ти. Добре. А, Не е добре. Шегувам се, как ще кани, той да не го чека така. Ти сега беше сериозно с него. Аз съм наполовина. 4 кила. Че трябва, Васи, оставам това, аз че нямам батерия. Ай, чао, че някой ми звъни пак. Cool. Чакай сега, колко станаха тебе? Ето пак ги забравих, бе, пак. Добре, 60 лице. 60 кила, 60 лице, бе. И сега ще направя аз. Какво мисля, че няма мога, ли? Само да си намеря място аз. Още. И сега. Си. 60. Ето 60 вече. Не е трудна. Не е лесна работа това е. Айде. Друг епизод.